Да. Ще се разваля времето, Рино. Ще ни пропаднат разходките. Всякакъв е той мерак тук да се катериш сами, като не можеш. Майде, приказвай по телефона, обади се. Звъни на някой, каже, ало, бабо, какво правиш ти? Лей сега мерака. Бабо, бе. Да такова. Ало, какво правиш, баба? Звъни по телефона, бързо. Айде, обаждай се. Ти не можеш сега се правиш на чукната. Той когато го накарва в татин такова не... Айде, говорим, да. Бра. Ще те изям. Райан, ще те изям. Чули? Ще те изям. Ще те изпапкам. Абе, Райан, да. От тя казва, Наталия, събота и неделя ще го дадат хубаво. Пак да поне няма да вали. От гледа ги го дадат за сега. 21. Студено и не е топло. Миглей са от 18. Без дъжд обаче 18. Не. Райан. Той можеш да се потопли по-натам пак, в октомври, ама. Нова Каледония или Полинезия 30 градуса. Там трябва да вървим. Още тле. На кой се обаждаш ти? Кажи, ало, какво правите, бе? В 8 без 10 залязва. А пък какво беше в 11 часа преди залязваше слънцето? Ай, кажи чао. Кажи чао. Чао. Айде. Те тачката го накара.